Звездаковска Марича. Четвърта Г клас Михаил Темянковски. Четвърта Д клас Анеска Моника, Нашковска Александра, Пецевска Наташа, Реловска Ангела. Четвърти Г Здравински Александър, Матраховски Давор, Мирчевска Донче, Наумчевска Ивана, Петреска Ангела, Трайковски Дарко, Петреска Ивана и Цветковски Христия. И четвърта Ж клас Лидия Трайкова, Мария Павловска, Виктория Илиовска, Юрма Хайрандинович, Мартин Топаловски, Наташа Божиновска и Елена Талимджиевска. А нашата свечена академия я завършуваме с приятно изненадуване. Ви благодарим на нашето присъствие.